И защо да не започнем тук и сега? Радослава Константинова Манова, ще ми окажеш ли честа да станеш моя съпруга? Да. Май ще режем глави, ако не дадат булката. Така! Значи да право давате булката. Аз Зарко да яма. Тук мен да мине. 4 лева. Нещо да ви вижда, добре? Преди малко повече от година стояхме пред повечето от вас с разменени роли. Ние бяхме младоженците, те бяха кумовете. За мен е истински подарък на съдбата, че сте се срещнали, защото вече не мога да си представя единия без другия. Пожелавам ви и занапред в семейния живот да вървите ръка за ръка, да продължавате да се обичате все така искрено и да знаете, че вашите приятели ще бъдат до вас във всяка една крачка.